Продължаваме с наши гости, които са кандидати за кметове на областни центрове, градове, села, райони. Сега ми е особено приятно, че ви представям Цветелина Димитрова Узунова. Добър ден, добре дошли. Добре се вади. Радвам се да ви видя в нашото студио. Един така жизнерадостен човек, който може би ще промени облика на квартал Люлин в столицата, район Люлин. Все пак, кое ви амбицира да се кандидатирате за кмет на района? На първо място факт е, че така имам най-топли чувства към квартала, който съм израснала. И спомените ми за неговото състояние някога преди сега са изключително контрастни. Това беше един добре уреден и благоустроен квартал с поддържане на зелени площи, с добри улици и всичко останало. Говорите в минало време. Говоря в минало време. Към ден днешен, за съжаление, общата картинка е много тъжна. Ще използвам малко по-меки термини, доколкото така съм свикнала от моята адвокатска практика. Да. Тъжна е в големи части на района, тъй като не се поддържат тези зелени части. Ако има райони в нашия град, които се оплакват от това, че не им достигат зелените площи, ето ние казваме, че ги имаме. Но не ги поддържаме. Да, но добре. Ако не ги поддържате, ще дойде време, когато ще кажем имахме. Да, действително. И ще премине в минало време. Занемарата в този смисъл е повсеместна, като звучи странно, нали, след 4 годишен период да са отчетени, да отчетено построяването примерно на 19 площадки за детска игра, а в 2019 да са запланирани така начални действия на още 13. На мен поне ми звучи малко като предизборна кампания на досегашния кмет на Люлин, тъй като къде е бил през тези 4 години, за да се погрижи за брой, който почти съответства на изградените нови площадки за целият му мандат. Има какво да се направи и говориме за райони на контрасти. Ако говорим за Люлин център, там има едно добро поддържане на парка. Ако говориме за градинки зад между блоковито пространство, там положението е трагично. Искам да ви задам един въпрос. Тук има много колеги в нашата телевизия, които живеят в район Люлин. Сега е време да ги убедите да гласуват за вас. Да. Новото, което ще внеса в политиката на квартала, е по-голяма прозрачност, текуща прозрачност за начина, по който се разходват средствата, за които бих отговаряла аз като кмет. Струва ми се абсолютно недостатъчно да се приключи един отчетен период на един мандат на кмет на четвъртата година. Нужна е една текуща добра комуникация с общностите, които живеят в рамките на най-големия район на София, който е равнин на 4-5 град като жители в страната. Да. Ще направя всичко възможно, така че да изградя последователна стратегия за покриване на пропуснатите улички, които до ден днешен остават в плачевно състояние или в състоянието, което са сведени през последните, да речем, даже 30 години. Аз съм израснала в Люлин и живея до ден днешен. Има улички, които не са пипнати, откакто се помня, откакто живея там. Тоест, защо се обръща внимание на определени части от квартала, а други са напълно пренебрегнати? Считам, че трябва по някакъв начин да се подходи единно към целия квартал, така че на човек да му е уютно да живее там. Как ще стане това обаче? Как ще стане това? С конкретен анализ на причините, поради които досега се е допускала тази занемара. Дали причината е недостатъчно средства? Дали причината е неправилно използване на наличните средства? Считам, че около мен ще има като кмет на район Люлин достатъчно специалисти, с чието съдействие аз да направя един добър анализ и да очертая някаква стратегия. Вие сте кандидат за кмет с подкрепата на кои политически сили? Аз съм кандидат на кмет на партия Възраждане. Mm-hmm. Възраждане е първата политическа партия, в която участвам.
привлечеме харизмата на нейният водач Костадин Костадинов. В редиците на Възраждане, нали, откриха изключително честни, почтени, подготвени хора, експерти в тяхната сфера, каквато в крайна сметка като юрист мога да имам самочувствието да се нарека, че съм аз. Да, все пак не трябва да се търси победа, която няма да донесе промяна на ситуацията. Вие явно вече имате разработени конкретни мерки, с които започвате мигът, в който станете кмет на район Люлин. Мога да кажа, че това, което установи, че следва да бъде... Не е необходимо конкретно, да, но по принцип, да. Тези практики, които са били добри, ще бъдат продължени. Там е работата обаче, че има много проблеми, които тепърва трябва да се намери тяхното решение. Като примерно липсата на удобен транспорт до метростанция Люлин. В перспектива по проект се очакват още 2 метростанции. Ако този проблем успеем да го разрешим по време на предстоящия мандат, това е чудесно, ако нещо трябва да помислиме за линии за придвижване на жителите до метростанцията, доколкото знаеме, че за разлика от други райони в София, в нашия квартал няма достатъчно работни места всъщност и затова метрото е изключително необходимо за придвижване в други части на София, където са действителните работни места на жителите. В този смисъл няма лошо да помислиме за изграждане в крайна сметка и на повече работни места. Ако в единия край на София има твърде много бизнес центрове и презастрояване, при нас пък няма бизнес центрове, което ако сме модернистични и отговаряме на нуждите на 21 век, няма лошо да помислиме има ли как да се построи. Както и аз изключително прегръщам изначалната идея за застрояване на квартал Люлин, когато още в началните планове е било предвидено да се построят двуетажни паркинги в всеки микрорайон. Говорим за цели 10 микрорайона. Това какъв период от време ще отнеме, за да се реализира тази идея? Стига да... Не мога да кажа дали един мандат е достатъчен. Зависи от средствата, които ни се предоставят. Но аз мисля, че това е една много добра идея, която останала неосъществена. И в този смисъл, който аз съм отворена за приемственост, ако нещо е добре планирано, но не е довършено или изобщо не е изпълнено, аз съм готова да се ангажирам, но не мога да кажа дали един мандат ще стигне, ще направя каквото зависи от мен. Ако не в 10 микрорайона, поне на най-необходимите места, включително и около метростанциите, да има подобни паркинги, доколкото по-настояща местата никога не са достатъчни. Хубаво е, че партия Възраждане избира личности за местата, които желая да атакува в тези избори. Няма да ви е лесно, защото срещу вас се изправя една огромна партийна машина. Действително, това ми е известно. Аз мога да кажа, че ще бъда на страната на правото и на закона, както съм била винаги до сега и като юрист, професия, в продължение на 16 години. В този смисъл считам, че новото, което може би ще бъде въведено, е да бъдат третирани проблемите на нашият район по действителни приоритети, по обективни критерии, без навлизане в субективизъм или отношения между свързани лица. Това, което нещо би било нещо ново, не само за нашия район и за държавата, ако го наложиме като политика, действително да сме от страната на правото и закона. Много са проблемите на район Люлин. Вие очертахте така една не много приятна картина, и тя трябва да се подобри. Още по-неприятна е картината по отношение сигурност и спокойствие, доколкото получавам много сигнали, а ми е известно от доста години, че за съжаление славата на нашия район е така, че има една отявлена престъпност и така... Ако трябва да кажем борческа. И както и се... Най-неприятното е, че около училищата се разпространяват свободно наркотици. Аз, доколкото влиза в моите компетенции на кмет... Може ли да се реши този проблем? Доколкото зависи от моята компетентност бъдеща на кмет, ще се постарая да вляза в тясна връзка с местното 9-то РПУ и да предвидиме действително сериозни мерки, за да, така, да променим за добро този облик на район Люлин, тъй като не ми е приятно като интелигентен човек, който обича района, в който е израсъл, квартала, в който е израсъл, това да е нашата слава. Загрижена съм към бъдещите поколения и какво получават още
в региона на местоживението. Така че има какво да се направи в това отношение, да се вземат мерки. Да кажем някои конкретни неща, свързани с образованието, с грижите за социално слабите хора, здравеопазването в района. Това е един огромен град, Люлин. Вчера, това ми напомня за случай вчера, когато излязах сред гражданите да разговарям за техните проблеми, ми направи впечатление да направя свръзка само с разговора за разпространението на наркотиците, че има хора, които се молят да се замислят такива едни програми, които представляват метадонови програми или програми за профилактика и лечение на вече зависими. Да. За да има необходимост и съзнание за необходимост от лечение, това означава, че този проблем е наистина сериозно изпуснат в нашия район. И това не трябва да се подценява, това не трябва да се замита под така тази, под килима. Тази работа начин е доста сериозна, в дадни моменти и опасна. Много сериозно, действително е, но как да кажа, при условие, че цялата ни страна е в състояние на демографски срив, както неведнъж сте си говорили с други наши представители, всъщност аз не мога да не съм загрижена за българските, остатъчните български поколения. Искам майките спокойно да могат да си пускат децата навън, както е могло и както може да бъде. Всичко зависи от реда, който се наложи в съответния район. Аз не искам да говорим за конкретни неща, но ето, идва зима, има хора, които са така в доста неравностойно положение. Трябва да се помисли и за тях. Опитах се да се здобия с данни за наличните, например, общински имоти и програми в това отношение и да ви кажа, със сигурност някак си достъпа на гражданин, който се опитва да анализира информацията, до която има достъп отвън, ми се струва недостатъчен и ограничен. Затова и започнах да с това, че е необходима една по-голяма прозрачност. Но когато говорим за зима, това, което ми прави впечатление в отчета на досегашния кмет е, че от стотици блокове в най-големия район на София само 7-8 са санирани. Ние знаем, че в България има цели градове, които подмениха вида на жилищните си блокове благодарение на тези програми. Добре, защо стане така? Питам се, защо стотици хиляди блокове са санирани само 7-8 и аз. И вярвам, че когато получа по-скоро вътрешен достъп до информация, бих могла да ви отговоря тези напреки програми на този въпрос. Ли... А интересното е също така, че има едно обещание от страна на настоящия кмет, че в следващия мандат ще санира още 130. Добре, защо? Сега колко е направил? 7-8 за 4 години. Това ми прилича на обещанията за изграждане на детски площадки. Добре, ами до сега защо не изградиха достатъчно, така че навсякъде са задоволени нуждите на майките с деца, родителите и така нататък? Знаете ли, госпожо Зунова, си мисля нещо друго, че вече не трябва да говорим какво ще направим, а конкретни обещания, съответни срокове и това да бъде контролирано от хората, които живеят в региона, за които вие искате да работите. Но все по-рядко срещам такива неща. Напротив, там е работата... Всички програми много си приличат, трябва да ви кажа. Да. Понеже ние говорим непрекъснато с кандидати за кметове. Аз за това искам да ви наведа на една по-различна мисъл. Всъщност, според мене е крайно време да поставиме като приоритет въпроса за качествата, които трябва да притежава едно лице, за да взема някаква отговорна длъжност, без значение в местната или в държавната власт. И това е, следва да е основополагащо. Трябва да направим една реформа в този смисъл. Това, с което мога аз да вляза в местната власт на Люлин, е това, което съм изградила като име, като почтен юрист през всичките тези години. Мога да кажа с открито сърце, открито лице и така и чисто сърце, че не съм се въвличала в корупционни практики. И не желая да се въвличам, което би било действително ново явление, след като знаем, че милиони са похарчени в какви ли не програми за борба с корупцията, а всъщност тя се оказа, че зарази властта в всички нива и измерения. Но как може да настъпи промяната? Когато подкрепиме хора, които се ангажират и го спазват, да не се въвличат в никакви подобни взаимоотношения, които най-малкото по българските закони така имат защита в наказателния кодекс, който вече е друг въпрос, защо
не се прилага по назначение. Нали? Това е, че държавната... Вие и като адвокат ще го прилагате с цялата му строгост, ако трябва. Това е профила на моята личност. Аз държа на духа и буквата на закона. Не съм съгласна с гражданите, които считат, че нямаме добри закони. Аз знам, че имаме... Ние не ги спазваме. Ние имаме просто много добри закони, но контрола на спазването на законите не е на достатъчно ниво. В който смисъл, като говориме за чистота, би могло се предвиди и санкция, ако е пълно неглижиране от страна на живущите. Биха могли да се приобщат в поддържането на тая чистота, с оглед някогашните добри практики, съботниците. Излизат хората от целия блок и се погрижват за пространството пред блока. Нека и жителите на най-големия район в Люлин станат съпричастни към тази поддръжка, а не само да се оплакват, защото когато участваш в самата поддръжка, тогава ти си изграждаш съзнание, че е необходимо да си отговорен гражданин и текущо да не си създаваш работа. Но това започва от крехка възраст. Крехка възраст. Ето ние, аз съм благодарна, че имам това възпитание или образование, дори тъй като ние сме имали тези практики като деца. Да. Но мисля, че онова, което е било добра практика някога, добре да се възроди, като не му се придава никакъв политическа, а по-скоро човешка окраска. Да се прецени дали е добра за гражданите, дали е целесообразно, с оглед защита на техните интереси. Може да се възродят стари практики, ако са добри, може да се въведат абсолютно нови. Всичко ще се съобразява според обстановката. Ами, ако хората наистина са ви повярвали, 48 е номера на бюлетината, аз се надявам, че вие ще успеете, тъй като и времето не изтича, ще ви поканим отново. Да продължим вече с конкретни така обещания, които ще поемете пред зрителите и вашите съграждани от района. Ангажирам се следващия път да бъда по-конкретно. Да. Благодаря предварително за поканата. Следващия път с програмата по точки и с най-голямо удоволствие години, които ще бъде реализирана. Благодаря ви. Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.